Практическият човек. Недейте прави толкова с гръм, не ме корете строго, каквото имам, щото съм на себе го дължа, ей Богу. Аз чедо съм на моя век, можах добре да го изуча и като умен човек найдох на щастието ключа. Наистина не бях всегда със съвест скрупулозна, но пълни джеб не е беда, а бедността е само грозна. Какво да сторя, брате мой? Човек съм, ям и пия. Обичам дом, жена, покой и мразя сюрмашия. В света аз практика сторих. Лъгах, печелях, взимах, 100 роли аз промених и 100 начала имах. Любих, мразих, по сметка аз клеветях тайно, фалях явно, пълзях пред всяк кумир и власт, навождах си врата безславно. На богаташите бях роб и никой случай не пропущах и вещо слаби си кораб по ветра само пущах. Опитах всичко, бърках вред, писах и в стихове и в проза. Във всяко дело слово ред от подлост гуждах малка доза. Така се дигнах аз, така не съм лапал кад вази ветър. У мен бе всичко под ръка и имаше си ризъм ветър.